тук. RS4. Не. А това е A4. S8. Не. Последен опит ви давам и на двамата. Сега ще ви покажа няколко снимки на аудита, вие трябва да познаете модела. Играете един срещу друг. Ето това е първи автомобил. Кой модел е? Q7. Не. Това е Tron. Така. По-конкретно? Tron RS ми изглежда, не съм сигурен. Не. Не знам често какво. Tron тук като Q8 изглежда. Не. Добре, давам ви следващ опит. Това беше Q4. e-tron Q4. Кой модел е това? RS7. Точно така. 1-0. Да видим тук. RS4. Не. А това е A4. S8. Не. Не. Последен опит ви давам и на двамата. S5. Не. Не е A4, така ли? Не. Тогава е S4. Точно така. S4 1-1. Този модел. Q7. Не. Q5. Точно така. 2-1. И сега, ако познаеш, ти печелиш. Кой модел е този? Audi 80. Точно така. Той беше по-бърз, съжалявам, тъй като ние сме много щедри. Ще ви дадем и на двамата да се почерпите с едно елексирче. Ето, заповядайте. Много ви благодарим за участието и приятно прекарване на събитието. А ти какво предпочиташ? Audi, BMW или Mercedes? Напиши долу в коментарите и да видим кои сте по-големи фенове.